Мана, като натиснах копчето и се откачи. Да, тя се удря с воблер. Аз се видях как. Това беше голяма американка. Еми сигурно заради това скъса, брато. Правото на гълта е ти скъса ли? Аз само я видях, е така зад него. И нарочно го, и нарочно го забавих. Хора, балканка е първата ни скъса по-точно. Тая и отхлабихме малко аванса, че ударите, ударите са бясни. Балканка. Балканец. Червене, червене. Е, не е лоша, ама не е от големите. Гледай какво става. Ейо, ейо, ейо. Вуй! Не, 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 не. 45. Женска, женска. Не, не, онова беше нещо с четворни размери на това. Тъпото е, че при тия плясъци ще изплашиме всичко друго. О, ело, ело, ело. Ей, не се предава лесно, бе. Айде, идвай. Ин, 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 ин. Оп! Лапананка! Здравейте, твичери! Започваме с тази хубава балканка, може би около 50-ка. Удари на трол тюна, а преди това една друга ми скъса, другия тюл тюна американка. Само да я пуснем на водата. Виждате за какъв парцал става на въпрос. Рибата е хюч! Балканка на балканка. Ще ловим канибали днес и днес ще ловим много еври риби. Тук сме с Цветан и сме дошли за трофей. Надяваме се това са най-малките, които ще ловим и да хванем нещо грандиозно като това, което ми скъса сутринта. Ако все още не сте се абонирали за канала, не забравяйте да го направите. Тук никога не е скучно и винаги има доста интересни неща. Сега да пускаме рибата обратно и да продължаваме. Не забравяйте и да натиснете камбанарийката, така никога няма пропускате видео. Айде продължаваме. Виждате хора, куките са изкривени. Едната кука е изкривена, съм сложил декойки. Вижте как ги е изправил. Сега стратегията ни ще е да вървим срещу течението и да им подаваме по течението, да видим дали ще измъкнем някоя. Но нещо на силикон не искат, взимат воблери предим. Изследвах. Цветан имаше последване на брутална риба. Може би 3-4 литра само и се видя перката като акула. Но не иска да удари, дойде ни до краката и ни видя. Батко, как бе зе тая? Не е добра, ама много злобно зе човек. И не очаквах е там в някакво никво вирче, развидиш и в плиткажа. Зад един камък. Ма даже не мога го раз... Американка тя за това зе толкова дил. Гледай какво прави, брат. С нищото. Ми, тя ище няма спирка, брато. Ай, нека е 35-4. О, яшна е, тя затова не се е дава толкова. Не, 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 не мани, че се оплетат кук. Ай, див, див дивак, спри бе, брат, спри бе. Не е от най-големите, но пък доста борбен. Направо ми разказа играта. Чист мускул, изродия. Фанал съм някаква юзда. Дълга 2 метра. Трофейна юзда. Закачих, отпуснаха водата и стана страшно. Спаси го. Пуснаха водата хора и стана мазал. Щеше ни отвее. На някои реки е много опасно като пуснат водата, защото я пускат изведнъж. Тук стана пак постепенно и не успяха да ни отнесат. Но на други реки я пускат много яко и ако сте на неподходящо място по средата на реката на някой остров, може да си останете там докато не я спрът. Е, сега ще сгъна някоя в търбат. Имаме удар на животно. Имаме удар на животно, момче. Майко мило. Леле, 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 леле. Голема е, брат. Та е 2-3 кила. 2-3 кила е, брато. Само... А? Пусни, пусни и ти. Американка ли? Балканка, ама ми стори като американка в началото. Е, сега дойде до мене, ама си е... Е, тука е. Обаче е ръб. Нема дигане. Не, не. Да не е коска става. Да, на... На Коста с Майко, виде. Тя ли е? Тая към 70. Леле,
Да, но не скъс. Порасна. Порасна. Майко мил. Къде на... Тя не... Аз в момента нямам контрол над нея, врата. Искаш ли да се кепиш, кога ще да ти е гребна скоро? Ако можеш да я гребнеш, ще я греби, да не я изпуснам. Та ли е на коста за? По-голяма е. Е, пораснала е. Пораснала е ви. Майко е, бати глигана, брат. Не, американ. Не, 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 балканка. Майко мил. Не бе, на такова на Savage Gear една блесна златист. Майко на брат, охо-хо-хо-хо. Не, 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 брат. Майко мила. Гледай какво ми прави, братле. Е, пробе, ще пробвам. Ще пробвам, ти виж какъв бичмак е, ако мислиш, че... Ако мислиш, че имам някакъв контрол. Въпреки, че се... Да, въпросът е да не я забия в много дълбокото, сеща се. Мама е голема риба, минава 40. Казах ти, че тука са изроди. Мислиш ли бе? Пичове, ако успеем, сега ще ви покажем трофейка. Ама обикновено битките не свършват добре за мен с такива риби. Последните два пъти. Да бе. Майко, балканка е със сигурност. Балканка е много голяма. Но е огромна, да. Чай да не ме врътне. Ще пробвам там в тихото да издърпам. Тя сама ще си дойде тук в тихото. Можеш ли... Можеш ли да минеш... Можеш ли да минеш отзад? Ще убие. Ще убие около това ябълно. Можеш ли отзад да минеш? Ще ме претърка. Бичме ли е, бе? А? Тука е някаква... Ало, тука е. Да. Гледай да не те увърти. Оу, братко, това има много павър у него. Голяма ли е? Не, не, смисъл усещам я. А, е тук скрит от много гора. Ако мога да я кепчосаш и да приключиме тая мъка. Ще се питам, брат. Я да видим какъв номер ще ни врътне са. Чакай, чакай. Чакай, не бе. Тя ли мърда? Е, тя да не е сама. Беше влязла. Ей, майко. Майко, каква риба е тука? Чай, подложи кепа. Ще ти я бутна в кеп. Ей, чакай! Не, не, тръгна на към тебе. Не, може да не. Стана мътна и кървава, хора, мътна и кървава. Не се поизморява. Кепния, кепния. Чакай, не виждам, много е мътно. Нищо, топни кепа и по линията горе-долу. Ето. Не мога влезе, брат! Не мога, не мога. Не мога влезе в кепа, хора. Събрахме 3 тона водорасли. Майка му, ще влезе. Не, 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 чай, събрам много водорасли. Е тука, я да, е тук, я дай да я гребна. Майко! Скриви се кепа, човек. Майко мило. Качен ме е воблер и се скриви кепа, виж. Да, да. Майко е бати бутст! Брато! Айде! Майко мило, това е бати животното, бе, човек! Това е 70-ка, да. Това е 70-ка, направо, дай, бе! Ти не еш сърце! Чакай! О, бе, нига! Майко мило! Бато, това е най-големото дет, съм го виждал! Ти лут ли си, бе, братле? Това е 70, ще можеш да извади. Майко мило! ОМГ! Ти бе там на това, на... ОМГ, батко, да, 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 да. За тук е най-голямата. Най-голямата, която аз съм виждал, да. В мола трябва да я пускаш. Да. Изродия, брат. Това е огромна буца. С общи усилия изкривихме и кепа, защото не искаше дори да отиде от най-големите, много трудно влезе.
въобще направо с водораслите я загрева благодарение на него, иначе изобщо нямаше да мога да изкарам сам тази риба. Виждате какъв изрод става въпрос. Брутален машкар. Брутална риба. Брутална риба. О, батко! Изрудска риба! Ударете един лайк и споделете това видео. И не забравяйте да се абонирате задължително. Човек с GoPro-то какви... Не човешко е това за Балкан. Канк. Просто е... Huge. Enormous. Ето, аз не мога да я дигна с една ръка, толкова голяма риба. Единственият шанс беше да скъса такива уникални краски. Гледайте какъв звяр. И това изобщо нямаше да е възможно, ако не бяха момчетата, които се грижат за реката и пазат тия риби да станат толкова огромни. Абсурд! Поздравления на колегите! А тя седи във вира ли, бе? Да, снима. Да. Това е гора. Пускаме гигантския тубуб, хора, отиваме да си ходи. Айде, не изяждайте мечтици и тая риба стане 5 кила до година. Дай, браво. Благодарска за асистенцията. Цветания, лови повече от мене, се бори с нея, водорасли. Чудилени сме с голям кеп, защото вече не става тук на тази река. А къде ти изкриви кепа? Тук в средата се изкриви, докато я дивих. Не искаше, беше посреда, влезла до половина, не искаше да влезе цялата и направо се изкриви кеп. С водорасли, с всичко. Колко беше голяма според тебе? И не измерихме. Ето, не, но мисля, че 70 поне имаш. Виж ли? Защото съм хващал подобно. 75. Да, на друго място. Минимум 70 или 72. Да, бе. Не знам ако е 70, това е огромно. Дори да не е 70, да е 65 беше... 65 е гаранция. Да, това беше е толкова дебела риба. Не човешко. Отиваме да търсим още такива. Надяваме се да хванеме още някоя така. Ай, то, големия гад взе точно на място, което течението се влива право във вира, най-силната струя, и просто си стои там и си клопа храна. Идва му директно в устата. Американката по същия начин стоеше зад един камък, т.е. те стоят в бавно течение, където минава бързо покрай тях. Огромна е, огромна! И Цветан закачи хюч риба. Гледай рибата, мани я камерата, аз те снимам, брата. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Ай, не е вълканка. Това е голяма вълканка, брат. Нещо подобно на твоя жена му. Жена му, виж ли я там в края? Виждам я. Те се върти. Не я натискай. Трябва да я подържиш. Ще има екшен. Много е силно течението. То течението криви кеп. Голям е, голям е. Голям е, брато, голям е. Не е така как се виде първия път, голем. Да, и мене ми се стори, че 40 петица, ама дюбе, бе. Оха. Женска. По-малка друг път. Това не коста, бро. Колко става? Да коста с малка. Вика, по-малка, брат, то гледай го, това какъв бидон е. Това е 2 кила. Това е миниатюрно. Това е 2 кила, бе, му. Значи тая е 57, 58 я измерих. 65 е твоята минимум. 65-70, защото беше по-дългичка. OMG! Да, я беше и по-дебел. Майко мило. Вече мина на... Първи момент ни се стори някъде към 40 см рибата и викаме, не е голяма. И после като се приближи и като идеха тая буца 2 кила, 2 кила и половина направо. Ай, сега рибата си отплува. Пускаме това рибочък. Ай, направи ни голям кеф този делфин. Ай, пускаме рибата обратно. Пусни да видим сега. Издаждайте мечтите, постои ли малко да ни порадваме. Ще голяма американка, май е огромна. Голяма ли е, бе? Голяма ли е, бе? Голяма е, бе. Майко мила. Снимаш? Снимам. Как скачаш? Аз само чух едно туп. Два пъти скочи, брат. Само чух едно туп, момче, и викам, какво сте паднали у водата.
Дано куката издържи, защото е същата катарят, хванах при малко. Да, или много голяма рота. Трябва да я морим до... Не знам, е тук трябва да я докарам на ръба. Да, не бе, аз ще слезна. Въпросът е ти да я мориш. Да скочи да я видим, а пък да не се откачи. Не, ти не пипа изобщо, аз ще езда. Гледай, как движа нагоре, няма спиран. Аз чух само туп. Няма спиран. Не, човек, ставаш, трябва да си поиграеш тук. Майко мила, бутзе. Та е поне колко моята, човек. Мисля, че е по-голям от твоята вулканка. Мисля, че да, ако не се лъжа. Ако не и по-голям. Майко, какъв делфин. Ние не бързаме. Не бързаме. А ще запава, купчето, да, ще запава купчето. Ти си я поумори. Няма ядове. Чая си взема нещата. Така като гледам, нещата отиват на към поне 10 минути. С това течение. А тя само ни видя и даде ряз 10. Ей, успех, колега! Зверска риба за кова, същата като моята. Обаче, може би течението ще му създаде големи проблеми. Тук течението е по-силно и ще има бая играч. Като делфин. Оба. Тук е по-дълбочко отколкото. Няма да е веднага. Внимавай. Нещо взе да дърпа пак. Не дей, нека се предаде. Майко, какъв делфинец. А, така, не е по-голяма, май. Защото тук течението е бая по-слабо, врата. Леле. Да, бе, е делфина. Женска. Ине. Да. Няма да е плаша. Внимавай, че е закачена много леко, братле, на страничния на това, на устната. В смисъл, мега леко е закачена. Да. Мога да и се скъса това отстрани. Добре, тя се дръпна много вътре. Трябва да и мина отзад, а тук течението е брутално. Да, ще кача малко. Ууу, чай, че дръпна. Майко! Човече, направо полудя! Полудя! Да. Няма да пипам аз изобщо. Лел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 
това е брутална. Ако искаш ще излез и слез по-надолу да пробваме. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Че, слез по-надолу да пробваме. Запали ли ти фитила? Чакай, мина през един клон. Не дърпай много, фана клона. Карате в клона. Готов си. Да, защото дърпа надолу и скоро ще стигнем ръба. Дай по-надолу и ще я докарам. Да не сплашиш, че ама се плаши много. Застана, ама. Ето, пуснаме хурчетата. Ах! Ах! Но е готова, готова е. Още 5-6 такива ръна и... Как да е вкар? Ин! О-хо-хо-хо-хо-хо! Брат! Буца и половина! Това е 3 литра! 3 литра е, брат! Ти лут ли си, момче? Изглежда ни малка, ама друг път. Батко! О, същия бидон! Обаче по-дебела е, може би по-къса от това. Да, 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 да. Не е подобна дължина. Обаче е смърдоляк дебел. Майко ми. Не, ма няма какво да я вадим горе, си я държим във водата. Кен бидон. Кен бидон. И Кен бидон, виждате каква голяма буца за кова. Цветан, това е просто нещо, огромното ловище. Катко, как и да го държиш, това си е 3 литра от всякъде. И ръцете напред и назад. И напред и назад и зад гърба, това си е педия гръб. Това е един. Прави се на щипа. Даже виж, че напред тръгна. Поцепвация, поцепвация и само топалки. Зверски топалки. Тък му да ходим да обядваме и... И цвета... Ооо!
Хубаво е, хубаво е, брат. Хубаво е. Е, това го заснех. Майко мило, майко мило. Ни нещо поводя. Да, да, снимам, снимам. Снимам какви скоци прави. Да. Обаче с някакви яки точки. Излезе ли нещо? На мен е нищо. Колегата ли ги потуп? Това кефалчета ли са? Ти си ги разцепил? Турчета, къде ги намери тези бидони? Я гледай, има и такова. Има и кротушки. Една. Това е, да. И кефалчета ли са това? Ага. Това би пиян гали да я си носиш лукия лодка. Е, не, ма, това не трябва много. Е, не. Машкарче. Да, бая яко. Колко е голяма. Не се вижда, удари на черве. Тръгна в другия вир. Давай! Нямам представа какво съм хванал, обаче е голям кеф с тънкар. Няма морене хора с тая пръчка. Страшен кеф е. Страшен кеф е с тънкарката. Това е японско извращение. Нещо като директен телескоп за муха. Чайте поне малко да я напъна. Не знам доколко ще ми позволи тая въдица. Преди да скъса. Ако удари голяма риба, директно къс. Сега не знам дали ще мога да я хвана за блокното. Представете си, в това течение тая рибка ви прави спрели. Освен е така ще я завърта в камъните и там се пробвам да си я хвана. All in. С 0.12 блокно, направо, направо мога да скъса. Е, тая рибка мога да ви скъса. Его е. Американче ме направи луд. Ай. Мега лек телескоп представлява цялото нещо. Супер фин такъм. И с муха. Това е някакво ворми, мухарски червей. Отгоре е нимфа. И мят. Но голям кеф е с такова течение, но с такива риби. Сега ще видим ако удари нещо по-голямо, ще стане интересно. Я, брат. На големия червяк направо се катери по течението. Ето е, ето. На Цецо, Саши я гепа. Оха. Машкарец. В десетката е взела тая риба, хора. Връщаме. Опа! Правим импровизирана скара, пичове, понеже съм забравил скарата. Взел съм месото, взел съм купчето, обаче съм забравил да взема барбекюто сутринта, защото станахме адски рано и още ми се спеше. Сега се надявам да се получи, ще го правим по кроманьонския начин с клечки. Опа, наденица, почнава пухне. Наденицата измислихме, хора, обаче пържолите не е ясно как ще станат. Его, мастър шеф Цветан, сега ще измисли как да изпечем и пържолите. Голяма града благодарение на мен. Не забравяйте, шибнете един лайк и да се абонирате. Стане леко да изпинат до нижа пържолите. Бях купил и такова. На Хейнц, BBQ сос. Да, аз купил. Ма не го забравих. Това беше гадно. Да бе, бахме това безсмърт. Балканец, ай, американка! Майко! Ебати звера, чай ще се пробвам да я гепа, с ръце. Уха! Страшна буца, човек. На парче хляб е, на парче хляб е ударила тази риба, виждате каква буц. Огромна е, огромна.
Хляба му е майка. Хляба, няма по-силно от хляба. Давай. Държиш ли, защото паща? Да. Огромни зели, брат. Те си писна, тя тази виж как е долена отгоре. Държи, ова. Пускай. Да освободи на това звяр. Ай. Те остатък, внимай с блокното, че е ловит. Да, нищо. Ей, чай, че замина блокното. С тройка на хляб. И с тройка с хляб ли е? Няма второе, брат. Вързахме мухарско тъкъмче и даде резултат. Съответно, дребничко. Не удари на урмито, ми удари на нимфата. Красавец. Да. Много красиво. Еми, ти си без контри. Да, пазим за другият от. Бебешоняк. Благодаря. Не, пастърва мряна, да. Черна мряна. Тък му казах, трябва да ни удари нещо, мятнах и ни удари. Спортяга. А, тук накрая на тъжа. О, спортяга. Балканче спортяга. Ей, красавица. Виж ти хубави точки. Тък му... Обаче много интерес се получи. Тък му тикаме, тук не мога да не ни удари нещо и със казването, както го казах, и удари. Много хубаво рибенце. И е лапнало зверски белия фиш. Тук се издавим буквално. А не е да кажеш да не сме хванали. Е, тука ми удари, е там в течението и я пусках така назад. Ама сега нещата са коренно различни, човек. Тук знам, че е плитко, защото съм излязох тук миналия път. Тук е плитко, е там става дълбоко във вир. Ситуацията е следната, хора пуснаха нивото и ще трябва да се държим, за да преминем. Поне е, лошото е, че единия като падне ще повлече и други. Ама имаме малко повече стабилност, да. Видите за какво тече, нието направо ни носи. Буквално ни носи. Вместо да си тръгнем, се забихме в джунглите за прани дъжд за две рибенца. Уж за 60. Да. Хвана ни реката, крайно неподготвени. Засякохме и Аделин. И аз една фанах е там на това и... Си ступо някакъв пеймен. Ай, той фана една-две. И Миленко. И двамата си траеха, че ще идват, нищо не са казали. Цветан си е писал с Миленко, аз уж се бях разбрал с Аделин и двамата ги видяхме на реката. Всеки си мисли, че ще е сам, обаче... Да, обаче не е сам. Пи-ра си, сър, пи-ра си. Ние сме доволни, направихме си най-големите трофеи до сега. Да, ние хванахме най-големите трофеи от към Балканки. 3-4 кила риби и сме предоволни. Само още не ни се размине да ни пере тоя дъжд за две риби по 30 см, но така е в риболова. Алчност, майка, алчност. Риск печели. Риск печели, риск губи, да, дойдохме за някоя голяма американка. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да щупите subscribe бутона и да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. А вие, които вече сте абонати, ударете по един лайк, споделете го с приятели и ако искате да подкрепите канала, може да станете член от бутона, стани член долу. Ай, до скоро!